Сманячета, това видео, кратко. Колко ми излезе да обслужа Suzuki Vitara 1.4 Turbo от 2019 140/4x4 ръчка, която се продава? Свалихме малко цената, 37 900, за да е по-актуална, достъпна. Ето го, Suzuki и Kia зад мен, новия спортич, който знаете, че споделя технологиите с Hyundai Tucson. Вече е въпрос на вкус, както казало кучето. Хайде да видим сега, да си говорим за това Suzuki Vitara, което знаете, че продаваме. Да видим колко му излезе. Чайте да ви покажа предницата, да знаете за кое Suzuki става въпрос. Сега ще ви кажа колко ми излезе да го обслужим в официалния сервис, откъдето е закупено през 2019 от мен. Ето е фактурката. Малко сме скрили личните данни. Ето я. И зачитам ви. Първото е техническо обслужване. 1,7 са сложили часа. За това трябва да ви кажа, че при това обслужване сменихме масло, филтър купе, въздушен филтър, маслен филтър и спирачна течност. Беше време за спирачна течност да бъде сменена. Човека гледа, интересува се от новата Kia. Наистина за някой изглежда много приятно. Мене ми е малко разхвърлена, затова не се спирам на нея. Така, да продължим с обслужването на Suzuki Vitara, което е на 71 500 000 в момента, и през 15 000 или една година му се сменя маслото. Така, техническо обслужване са сложили 1,7 като количество по 75 лева единична цена без ДДС, и стоеността е 127,50 без ДДС. Трябва да добавите, да умножите по 1 и 2 и се получат около 160 лева за обслужване, т.е. това ви е труда по обслужването. Ето за това е скъпо да обслужвате, нали, скъпо казано, да обслужвате в официални сервизи, защото това е сравнително ефтино обслужване за Suzuki все пак. Но да ви сменят филтър и маслен филтър и купе, нали, неща да се сменят за 20-30 лева в нормалния сервис, ай 50 сега след инфлацията, тук ви за 160. Нормално плащат данъци хората, трябва да се поддържа тая голяма база, тук е да се плаща на всички служители. Съвсем нормално. Маслото, някой ме питаха какво е маслото на Suzuki-то. 5W30 X-Star F9000. Това е маслото, което слага оригинално 208L, като имаме 4 литра тук маркирани, на единична цена 22 лева, което прави около, не около, ами 88 лева без ДДС, по 1,2 отново като умножим, грубо казано около 110-115 лева имаме за разход за масло като консуматив. Масленият филтър ни е 15 лева без ДДС или 18 лева, вижте, без пари, 18 лева маслен филтър в Suzuki официалното представителство. Въздушния филтър, той тук е активен въглен, 53 лева, пак разумна цена. Като умнаваш по 2, 60 и няколко лева, също разумна цена. Филтър купе, всъщност въздушния не е с активен въглен, а филтър купето, извинявайте, там е 26 лева или 31 лева. Виждате какви смешни цени за обслужване на филтрите. Спирачната ви течност е един брой по 12 лева без ДДС или 14 и нещо. Общата сметка, която платих за обслужване на тази Vitara е, виждали се, 386 лева манячета с ДДС. Така че толкова ми струва между 300 и 400 лева, зависимост дали сменяш разни други неща. Дали в случая имаме спирачна течност, но тя е само тези 14 лева. Така че да, 370 лева обслужването стандартното на тази Vitara през 15 000 км, като на следващото обслужване на 80 000 км се сменя и масло на скоростната кутия. Това ме информираха. Това е за момента манячета. Vitara е обслужена и готова за следващата една година или 15 000 км. Обявата ще намерите, както винаги, под това видео. 37 900. Между другото, наскоро видях една на 88 000 км, същата GL Plus, оборудване 4x4, продадена, кабарирана за 36 и нещо, но ме прича и на 17 000 км отгоре. Смятам, че предвид и двуцветното купе, което е тази, смятам, че цената ми е повече от добра. Ай, манячета, до следващото видео!